12 области вече са в червената зона. Страната ни е в началото на третата вълна на пандемията. Има вероятност графикът за връщане на учениците от 5 до 12 клас в училище да бъде преосмислен. Ще се откажем от графика, защото целта ни е максимум присъствено обучение. Ако ни се откажем, има риск след това за повече време, повече ученици да затворим. Огромна пукнатина под колониите на автомагистрала Струма край Малобучино. Според АПИ причината са обилните дъждове, няма обаче опасност за съоръжението. Как ще бъде решен проблема с отводняването? Как в Китай се готвят да посрещнат лунната нова година в условията на пандемия? Здравейте с обедните новини по света и у нас. В началото сме на трета вълна. Устойчива е тенденцията на увеличаване на новите случаи, отчете здравният министър Костадин Ангелов. Вече е обърната и тенденцията излекуваните да са повече от новозаразените с COVID-19. Точно обратното се наблюдава от дни. За сега не се предвижда промяна на мерките. Още акценти от брифинга на щаба от Майя Димитрова, която го проследи. Добър ден! Здравейте! 143 на 100 000. Това е средната заболеваемост в момента у нас. Тя се увеличила с над 50% за последните две седмици и с над 30% за изминалите 7 дни. Мерките обаче на този етап няма да се променят. До юли месец се очаква да получим 460 000 дози от ваксината на Модерна. Договорени са допълнителни количества. По-късно днес очакваме 6 000 от тях да пристигнат. Доброволните скринингови тестове няма да бъдат правени на деца от детските градини и от яслите. Това стана днес от думите на здравният министър, но повече в репортажа на Алеша Шаламанов. За една седмица заразените с COVID-19 са се увеличили с 32% и вече са средно 143 на 100 000 души население. Ако го вземем от преди две седмици, то е 54% увеличаване. Смъртността е увеличена само с 4%. В болниците имаме повече от 15% увеличение, сравнение с миналата седмица. В последната седмица тенденцията се обърнала и заразените са повече от излекуваните. Радостното е, че темпа на нарастване все още не е голям. Той е постепенен, но е видим не само в София и не само в Кюстендил, а и в другите области. Затягане на мерките ще има, когато заразените достигнат 200 на 100 000 души население за 14-дневен период. Имаме готовност за моментална реакция тогава, когато счетем за необходимо, че следващата, продължаването на тази тенденция крие риск за живота и здравето на хората. Ако ситуацията се влоши, графикът за връщане на учениците от 5 до 12 клас в училище ще отпадне. Той не е само цел. Ще се откажем от графика, защото целта ни е максимум присъствено обучение. Ако ни се откажем, има риск след това за повече време, повече ученици да затворим. От щаба обясниха, че искат да изследват учениците с антигенни тестове, за да осигурят присъствено обучение по-дълго време. Очаква се вакцинацията на хора над 65 години да започне около 5 март. Най-късно до 5 март трябва да бъде поставена първата доза с ваксина и на членовете на избирателните комисии, за да има време за втората доза и време да се изгради имунитет. Здравният протокол за изборите пък трябва да бъде представен най-късно до 18 февруари. Това обяви здравният министър. Благодаря, Майя Димитрова, с новините от Националния оперативен щаб. А Пазарджик отново е в списъка на червените зони в страната. От областната болница възстановиха работата на второ COVID-отделение. По този начин от лечебното заведение се връщат към ритъма на работа от преди няколко месеца. Причината е рязкото увеличение на заразените с коронавирус в областта. Ръст около 30% на заразените с COVID-19 отчитат от областната болница в Пазарджик. За последното денонощи са приети 8 заразени. Почва да се увеличават болните, като това се забелязва от понеделник, когато са били 13 преминали, а следващите дни по 8. Това налага отново преобразуването на първо вътрешно отделение в COVID-отделение. Така те стават две с общо разкрити 95 легла.
Към днешна дата, свободните легла за лечение на COVID болни в МБАЛ Пазарджик са 30. Към този момент в болницата в Пазарджик се лекуват около 60 пациенти с COVID. Към момента са 60, като със средно степен с COVID симптоматика с 52 и 8 са за интензивна реанимация. Момента са средно тежки, значи по-малко са кислородозависими. Въпреки ръста на заразените, на този етап повод за притеснение няма. Персонала ни е наличен, няма така, има единични случаи на заболели медици, но това не се отразява на работата на отделенията. Болницата разполага с нужното количество работещи респиратори, увери още доктор Темнилов. Новите случаи на коронавирус у нас са 913 за изминалото денонощие. Положителни са почти 9 на 100 от направените 10164 теста. Общо 3230 пациенти с коронавирус остават в болница. Починали са 45 души, излекуваните са 697. През последното денонощие са поставени 3735 дози ваксини, като хората, които са били имунизирани, са 47551, от тях 16612 с втора доза. Към Благоевград сега, където камера засне светкавична кражба от магазин за кафе и цигари. Обирът е станал само за 14 секунди, крадецът се издирва. Подробностите следват от репортера ни Антония Сукалинска. Добър ден! Добър ден! Обирът е станал в събота рано сутринта тук в центъра на Благоевград. Малко след 5 часа и малко преди магазинът да отвори. Крадецът е минал по тези стълби. Стигнал е до входа на магазинчето за кафе и цигари. С щанга е разбил входната врата и е продължил към касата на магазина. Задигнал е оборотните пари, които са били на стойност около 100 лева. Собственикът на магазина е качил видеозапис в социалните мрежи. Крадецът все още се издирва, а ето какво ни разказа и собственикът на обекта. Надявам се много бързо да се реагира, за да мога да бъде заловен този човек, както и ако евентуално има спомосъществуватели, което нали, не мога да твърда се още, но най-вероятно има хора с него, да бъдат заловени и така. Да, имам десетки обаждания от приятели, близки, които ме информират за така. След като са гледали клипа, предполага това, друго лице, трето, но не коментирам, просто защото искам всичко да си е по надлежния ред. Полицията също работи по случая. Крадецът е бил изключително бърз. Само за 14 секунди е успял да разби входната врата, да задигне парите от касата и да си тръгне. Пристигналите на място охранители от СОД са дошли за около минута по-късно, но от крадеца нямало и следа. Освен това, само за 3 дни в Благоевград имало 5 обира на магазини за кафе и цигари. Това е от тук, колеги. Благодаря, Антония Сукалинска, за обира в Благоевград. И към политическите новини. БСП ще попита редовите социалисти, кои са възможните коалиционни партньори след изборите. БСП за България внесе в ЦИК документите и 10 000 подписа за участие в предстоящите парламентарни избори. Целта им е да са първа политическа сила след вота. Корнелия Нинова обяви, че след изборите БСП ще направи вътрешно допитване. В допитването членовете на партията ще определят кои са възможните партии, с които може да се коалира БСП в следващия парламент. Нинова каза, че предизборната им платформа е направена с грижа за хората. Приоритетните сфери са здравеопазване, образование, социалната политика и икономиката. Приоритетите ни са здравеопазване, образование, социална политика и икономика. Като мерките, които сме заложили там, се отнасяме към решаване на един от най-важните проблеми за България – демографската катастрофа. Що се отнася до следизборни и управленски коалиции? Искам да ви кажа нещо. Ще предложа на Националния съвет този въпрос да решим след изборите с вътрешно допитване.
Втори ден от процеса за импийчмент на Доналд Тръмп, бившият президент на Съединените щати, е обвинен за метежа на 6 януари, когато негови привърженици штурмуваха Капитолия. Според обвинението на опасност са били изложени вицепрезидентът Майк Пенс и председателката на Камарата на представителите Нанси Пелоси. При изложението на аргументите сенаторите представиха и неизвестни досега кадри и аудиозаписи от деня на нападението. Непоказвани и досега кадри от охранителните камери в Капитолия бяха представени в Сената. На един от видеозаписите от 6 януари се вижда републиканският сенатор от Юта Мит Ромни да бяга малко преди штурмуващите да нахлуят в сградата. Ромни е предупреден в последния момент от полицай Юджин Гудман, който по-късно получи похвала за бързата си реакция. Виждат се и служители на Конгреса да напускат офисите си и да се барикадират в конферентна зала. Един от метежниците три пъти се опитва да разбие вратата с тялото си, но после се отказва. Друг запис показва евакуацията на бившия вицепрезидент Майк Пенс и семейството му. Вицепрезидентът, председателят на Камерата на представителите, първия и втория по линия на президентската власт изпълняваха задълженията си, ръководейки заседанието за утвърждаване на изборния резултат. Те бяха изложени на опасност, защото президентът Тръмп постави собствените си желания и жажда за власт пред Конституцията и демократичния процес. На кадрите се виждат отчаяните опити на полицаите да пресекат штурма, докато колегите им извеждат политиците на безопасно място. Вижда се как полицията на Капитолия прави жива верига в опит да блокира метежниците да стигнат до вас и служителите ви. От аудиозапис става ясно, че охранителите искат подкрепа и казват, че нападателите използват оръжие и сълзотворен газ срещу тях. Да се направи оценка колко са ефикасни ваксините срещу новите варианти на COVID-19. Това е поискала Европейската агенция по лекарствата от всички фармацевтични компании, които разработват препарати за коронавируса. В Германия тревогата е свързана именно с новите варианти на вируса. Проучване във Франция показва, че епидемията там е започнала още през ноември 2019 година. Германия удължава мерките срещу разпространението на коронавируса до 7 март. Съгласие за това постигнаха канцлерът Ангела Меркел и лидерите на 16-те федерални провинции. На местно ниво ще се решава кога учениците ще се върнат в клас. От 1 март отварят фризьорските салони. Магазините за нехранителни стоки, ресторантите, кафенетата, музеите и спортните съоръжения за сега остават затворени. Постепенно отваряне на икономиката ще бъде възможно, ако в продължение на 7 дни броят на новите случаи е под 35 на 100 000 души. Изправени сме пред трета вълна, с която трябва да се борим. Можем да го направим само ако намалим инфекциите. Ако здравните власти отново установят контрол над вируса, като проследят контактите на хората. При ограничаване степента на заразата можем да мислим за отваряне. И това е желанието ни. Изследване във Франция хвърли светлина за началото на епидемията в страната. Оказва се, че първите случаи на COVID-19 вероятно са се появили в началото на ноември 2019 година. Изводът е направен на базата на кръвни проби на повече от 9000 французи от 12 региона. Пробите са взети между 4 ноември 2019 и 16 март 2020 година. Направените в последствие тестове за коронавирус показват, че 353 от изследваните са положителни, а 44 са с антитела. Извършват се ремонти на всички компрометирани пътища у нас. Това стана ясно от думите на премиера Бойко Борисов чрез Фейсбук страницата му. Борисов заедно с заместник регионалния министър Николай Нанков инспектира ремонт на участък от държавен път край Пловдив. Навсякъде, повтарям, където има компрометирани пътища, в момента работят машини, работят строители и за да не излезе като оправдание, но минус 7 до плюс 17 градуса са 24 градуса разлика. И това е пагубно за особено такива стари пътища или такива, които виждате. Въобще това се води път. Води се и държавен път. Но до сега не е правен. Човек загина, а друг бе изваден от река Лесновска, след като кола излетя от мост над Ботевградско шосе и падна във водата. Сигналът за инцидента е подаден в 8 часа сутринта. Пристигналите на място водолази са успели да спасят един от пътуващите в превозното средство, но друг е бил изваден мъртъв. Причините за происшествието се изясняват. Продължава запълването на пукнатината, която се появи под магистрала Струма край Мало Бучино. За проблема сигнализираха граждани, които редовно минават през участъка, тъй като това е пътят за местните гробища. След сигнала от Агенция Пътна инфраструктура започнаха заравняването на участъка. Подробностите от Гергана Гайдарова.
Огромният ров, който зейна под колоните на магистрала Струма, хората от Мало Бучино виждат по време на една от редовните си разходки. Тези разходки обаче не са безцелни. В селото вече имат традиция да се инспектира пътя към гробищата, който минава точно през проблемния участък. Всеки, който трябва да се качи с близките си, дали за погребение, дали за изнасяне, първо идва да провери от предния ден дали пътя става за да качи горе близките си. И ако не става, почва да търси някой с багер. Причината – отводнителната система на магистралата, която на практика излива събралата се вода на пътя точно до колоните. А освен традиционните щети по пътя към гробищата, този път приливът на води е компрометирал и земята около колоните на магистралата. Ще кажа, че няма притеснение за магистралата. И въпреки многократните уверения, че повод за притеснение няма, от Агенция Пътна инфраструктура ще предприемат мерки. Водата, която виждате, която се стича от магистралата, ще гледаме да изградим някаква система, ще минеме през другия път и ще отведем в другото дере, което е по-голям така водосбор и няма да се получават такива канали, които да притесняват хората. Често ли виждате такива ситуации? Да, често и се убеждаме, че институциите не обръщат внимание на време, докато не се подаде сигнал до вас. А в Мало Бучино очакват и действия по шумоизолиране на магистралата, което е включено в проекта за нея още преди повече от 10 години. До май ще ремонтират два участъка от Северната дъга на околовръстния път в София. Почти 4-километровата отсечка между кръстовищата за Световрачене и Войнеговци и за село Лукорско вече е напълно затворена, а преминаването се извършва по обходни маршрути. Следващият предвиден участък от близо 3 км ще бъде затворен в края на другата седмица. Ремонтът е част от започналото в края на 2020 поетапно обновяване на второкласния път. Строителните дейности започнаха тази сутрин с премахване на старата асфалтова настилка. Въпреки поставените знаци, че пътят е в ремонт и указаните два обходни маршрута за тежкотоварни и за леки автомобили, голяма част от шофьорите ги пренебрегваха и стигаха до затворения участък. Така, при разклона за Лукорско им се налагаше да обърнат, за да минат през селата Световрачане, Негован или Чепинци. Имаше и объркали се тежкотоварни автомобили. Това е затворено, има обходен маршрут. Не видяхте ли табелката обход? Ами, всъщност не видях табелката обход. Чух по радиото, че ще бъде днес затворено, но по-рано нямах информация. Чух на път на само табелката, не съм я видяла. Масово обръщат хората, явно не се вижда. Много неудобно, аз бързам за работа в момента. Няма там по-рано нещо ясно да се вижда и рискувам да закъснея. Въпреки неразбралите, задръствания не се образуваха. От 19 февруари пък ще бъде затворен близо 3-километрови участък от кръстовището за Чепинци до връзката за язовир Чепинци. Трудно се осъществява движението по околовръстния път в отсечката от разклона за село Герман до разклона за Панчарево. Причината е продължаващото поетапно разширение на 6-километровата отсечка от Младост до разклона за автомагистрала Тракия. По договор участъкът трябва да е готов в края на 2021 година, но вероятно ще завърши предсрочно, казаха от Агенция Пътна инфраструктура. Част от проекта е и изграждането на 3 пешеходни надлеза. Готови са резултатите от взетите проби в района на авариралия тръбопровод, който отвежда отпадните води на варненските квартали Аспарухово и Галата към пречиствателната станция. Те показват завишена концентрация на биогенните вещества. Над нормата са азотните и фосфорните съединения. Физико-химичните показатели са добри. Пробите са взети от мястото на заустване на механично пречистените отпадъчни води на канално-помпената станция и от още една точка в района. От екоинспекцията във Варна съобщават, че за извършеното нарушение от ВИК оператора ще бъде санкциониран съгласно екологичното законодателство. Аварията вече е отстранена. Белоглавият лешояд, който дни наред привличаше погледите на шофьорите на автомагистрала Тракия, отново на свобода. Птицата беше кацнала на мантинелата в района на Чирпан, а днес ще бъде пусната от спасителния център на Зелени Балкани в Стара Загора.
Петицата бе уловена след дълги усилия и десетки обиколки на екипа на Зелени Балкани в навечерието на Нова година и настанена за да отглежда в центъра. Най-вероятно тя е на около една година. Установихме, че основно се е придържал на мантинелата на магистралата в радиус може би от стотина километра от района на Черпан на запад, като основно е стоял там, за да може да се храни с дребни гризачи, както и птици, които са били премачквани, прегазвани от кулите. Белоглавият лешояд най-вероятно идва от колонията в Маджарово. Той е напълно възстановен и в момента тежи близо 8 кг, а при постъпването в центъра е бил 5. Птицата получи името си пред нашата камера. Ще я кръстим Трак. Защото е птица, която е създавала главоболие на автомагистрала Тракия. Трак вече има и чип, чрез който ще бъде проследяван. Преди пускането му премина щателен преглед. Ние им прилагаме, както видяхте, вътрешно и външно обезпаразитяване, за да нямат паразити, за да може да бъде още по-силен в природата. Лешоядът бе пуснат на свобода във волиерата в природен парк Сините камъни край Сливен. След адаптация ще полети на където пожелае. Трима кубинци бяха спасени след 33 дни на самотен остров на Бахамите. Бреговата охрана на Съединените щати съобщи, че открила двама мъже и жена. Те обяснили, че доплували до острова, след като лодката им потънала. Успели да оцелеят, като се хранят с кокосови орехи. След медицински преглед, кубинците са предадени на Американската имиграционна и митническа служба. В Китай са в очакване на лунната нова година. За празника са подготвени украси и светлинно шоу, но не са предвидени големи тържества заради пандемията. Властите наложиха ограничения за пътуванията и призоваха хората да отбележат събитието в тесен кръг. Празничната атмосфера все пак може да бъде усетена на пазарите, където се предлага традиционна декорация и разнообразни кулинарни изкушения. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, в мобилното приложение, разбира се и в социалните мрежи. От екипа ни спокоен ден. Довиждане!